Какво правите във Фейсбук? Убивате времето си, играете игрички, качвате снимки от купони. Има хора обаче, които успяват да превърнат това място в катализатор на творчески идеи. Така една група в социалната мрежа става причина да се роди музикален клип. Краси и Венелин са част от съмишлениците, решили да подарят видео на една от участничките в групата – Гергана Костова. Представете си група от ваши най-добри приятели, които са 40 на брой и вие се срещате всеки ден с тях. Няма как да стане, ако нямаше тази социална мрежа или някаква такава форма. И интересното е, че тези срещи така затвърдиха желанието ни да се виждаме и това започна да се случва и точно на едно такова събитие. Всъщност Гери изпя тая песен, имаше някаква фотосесия, такава импровизирана, съвсем по-приятелски, откъдето се роди една снимка, която се яви първоначално на клипа като титул и оттам дойде идеята и за клипа. Много харесахме начина, по който пее, емоцията, в която влага в песните си. Просто е наистина завладяващо. И в последствие възникна идеята в групата, че този глас не може да остане незабелязан и решихме съвсем спонтанно да й подарим един клип. За целта Гери пристига в Русе и застава за пръв път в живота си пред камера. Краси влиза в ролята на делегиран продуцент, гримьор и дори дизайнер на облеклото и бижутата на певицата. А друг член на групата изиграва главната роля в историята. Екипът е довършен от професионалистите – Руди Бежев и Деян Маринов, режисьор и оператор на видеото. Снимачният процес отне 2 дена. Започна край болницата, там край едно ново здание на Дунава и след това продължи на самия Кей. Защото такава беше сюжетната линия, която ни предложи режисьора, която на нас ни хареса, на нас ни допадна. Нали, според нас така добре описваше емоцията на самия текст, на самата песен. Гери беше изключително, как да кажа, щастлива и всеотдайна, докато снимахме клипа. Режисьора също свърши изключително добра работа, по наше мнение. Само за 3 дена в YouTube видеото е гледано повече от 1000 пъти, което обнадеждава групата да разшири творческите си замисли. Амбициите на групата от тук нататък явно се справяте добре. Имаме и други планове, които още не са съвсем конкретни и ясни, но тъй като имаме познати, както вече казах, които се занимават с фотография, бяхме решили в един момент да финансираме едно начинание по изложбата на наш приятел, който също участва в тази група. Ние тази изложба ще я продуцираме. Това ще стане и даже ще се случи в Русе. Отново нищо, че самият панел е от Хасково. И имаме и други идеи. В случая това е един пример как ние с Краси не сме познавахме преди година. Въобще даже не бяхме чували един за друг, а сега бих казал, че сме приятели и това, което ни събира е интелектуалното общуване. Не само с нея, с повечето хора в тази група. Действително диалога е на много високо ниво. Именно това ни кара всяка вечер да сме там. И да ни хрумват такива идеи. На практика ето една социална група започва да се явява продуцент на изкуство. Така звучи интересно, нали? Желаем да се получават нещата по такъв начин, че социалните мрежи и хората да разберат това. Те не са само място, където влизаш, показваш си някакви снимки, виждат ти ги приятели и познати. Те могат да имат и много конструктивна страна, когато хора с еднакъв начин на мислене се съберат и да направят нещо общо, колективно и което да е наистина творческо и стойностно. Така че ако някой ви каже, че Фейсбук е място за убиване на време, пуснете му клипа на Гери.